Добре дошли в Crowd AI, където създаваме иновативни AI решения, за да помогнем на бизнеса да се свързва с клиентите си. Нашата мисия е проста – да направим взаимодействието с клиентите ви безпроблемно, ефективно и въздействащо. Crowd AI е тук, за да помогне на бизнеса да расте, като превръща ежедневните разговори във възможности. Ние проектираме и разработваме чат-ботове, които променят начина, по който бизнесите взаимодействат с клиентите си. Нашите чат-ботове са лесни за интегриране, персонализируеми и налични 24/7, за да обработват клиентските запитвания. Партньорството с Crowd AI означава не просто да получите чат-бот, това означава да спечелите надежден партньор за растежа на вашия бизнес. Независимо дали сте IT специалист, маркетолог или собственик на бизнес, съвместната работа отваря нови възможности за растеж и успех. В Crowd AI сме екип от експерти в AI технологията, обслужването на клиенти и бизнес развитието. Смятаме, че всеки бизнес заслужава инструменти, които са лесни за използване и изключително ефективни. Като работим заедно, ние се уверяваме, че имате правилните решения, за да постигнете уникалните си цели. Crowd AI може да предложи цялостно решение за вашия бизнес, което да ви помогне да го изведете на следващото ниво. Не се колебайте да се свържете с нашия екип за индивидуална консултация.